Аре ми шамар! Ай, майката! Закъсах! Мишо шамара, бе, къде? Като някакъв пустътки няма, ма, майката! Закъсах с колата! Майка му не има! Гато, че... Къде гато е? Закъсах си, ма, майката! Няма ги! Катъра женска! Катъричките ми дадат търсе! Къде га, бе? Не знам, мама му да има! Катъричко! Къде има? Няма е, баба майката! Как колата за Къде колата ми загре? Вода няма, вода! Няма ми вода, няма ми! Къде си има? Работи чещи! Сега, ма! А мъж къде е, ма? Тонкът! Тонкът, майка си има! Няма! Остави, ей, мамичката си има! Бокок! Колко пъти път има? Ей, ба негота, пустай ма! Ей, бокок! Ей, си в колата, аре ма, стига! Стига да не иска!